Ето го, ловете пичкали, коне! Ай, катима! Ето го, коне! Тук се намираме вместе с Елсей Българево. Лове, лове! Къде, господине? Вижте какво прави. От Ферарито на Димото сина му си. Коня! Ресак! Много го е. Гледай, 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 гледай! Виж какво прави, виж, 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 виж! Дай, бе! Дай, бе, тигъре! Ей! Гледай, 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 гледай! Гледай какво прави, става, тай, не може да върви! Гледай го, бе! Гледай, гледай! Дай малко, че не пих малко вино! Майка му лейва! Дай, бе! Сега ще го пускаме, тук да спираме, защото има много големи, гледай колата камиона. Камиона е къде минава и коли има. И полицайци са тук отзадени. Къде сега. Тук е път до пешеходна пътека имаме. И сега тук тръгваме. И сега гледай тук прави само! Горе на тигъра! Дай, бе! Дадох малко имаме, извинявайте. Къде? Сега преглъваме вече. Сега, да видите да се кръпят кола. Сега гледайте какво прави на вече писка лев. Коня на първа! Сега гледай какво прави, само той към тъж прави. Къде жирава идва? Къде тук? Трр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 rrrрrrrрrrrрrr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 r
Екъде мълчето скочи джуфа, чопа екъде аз съм на Димото, четвъртия си, некъде гледам. Некъде мълчето. Виж какво прави сега, само какво прави сега! Вижте сега какво прави! 45 рез прави! Браво! Дай бе, кога е нивото на хората? Гледай само я! Гледай! 45! 50! Браво! Ще фръкат петърите! Екъде нивото? Няма да карите дарва и ете, гледай! Къде сега? Той е най-добрият топ коварно от Венци Пискилиев от Ферарито. Струва 500 лева го дава собственика за Дима и Свинчинът с Турция! Гледай! О, завойба с 35-40 прави! Маневра спирай! Се обърниме! Ой! Гледай, какво прави? Екай гората, тя ще реже малко дърва! Ще реже дърва малко ще тъпим! Екай, гледай! 50! Малко прави ще имала, малко задъв парахте, бай! Дръве! О, спирай, опа! Спирай! Стой! Йылдыз! Йылдыз! Стой! Екай гората тук ще реже малко дърва сега. Екай гората тук. Ще реже малко дърва, ще правим за къщи. Баници ще правим. Екъде сега ще чупим едно голямо дърво. Ай, затръма! Трябва да го търпи ката. Къде е мочето тук, Мочето, гледайте мочето. Путка иска мочето, ама не може да намери. Търси по интернета. Къде, аз съм тук. Добър ден, заповядайте на гората. Къде е гората? Буесено путка.
prima poi te lo fotte ci deve creare una mano. Guardi, tu tutte le cose.